Често ни питате, има ли барбекю в дворчето на Вила Топи. Не само, че има, а и уникално, неповторимо, изработено специално за нас от скъп приятел. Барбекюто има няколко плота за помощниците, освен че може да приготвя зеленчуците и да си го кажа месцата, най-важното е, че те се и задушават, докато се подготвят. А любимо ни е пушенето на коминчето. И да си го кажем честно, ако не всеки може да се справи с барбекю, или не му се разпалва огъня, жаравата, или му е много бавно, ето за мераклите на същото местенце има и електрическа скара. А точно до тях е битовото ни кътче, лятната кухня, която има всичко необходимо. Втора фурна, котлони, мивка, втори хладилник, освен този в къщата. Има изцяло отделни комплекти за ползване, прибори и място, където с удоволствие и наслада да се изконсумира подготвеното. Кътчето е за 10 човека, точно толкова, колкото и капацитета на вилата. И ето го и нашата семейна рецепта за барбекюто на Вила Топи.